Здравейте! Днес ще направим дълбок анализ на целиакия и нетолерантност към глутена. Това са различни състояния. Ще видим систематизирани медицински данни, реални наблюдавани симптоми, които се повтарят масово при хората. Доказано медицински. Можете да имате алергия към пшеницата, да се изрази в алергична реакция. Нецелиакийната чувствителност към глутена е най-спорната и обсъждана тема. Тук хората имат симптоми от глутен, но без типичните маркери за целиакия. Какви странични ефекти се описват най-често? Стомашно-чревни симптоми, подуване, газове, диария, нарушена дефекация, болки в корема, гадене, киселини. Тези симптоми се срещат както при целиакия, така и при, да наречем, нетолерантност към глутена. Неврологични и психични симптоми. Тук вече става много интересно, защото има сериозно проучване от медицинските публикации в форумите. Най-често описвани са мозъчната мъгла, умора, проблеми с концентрацията, тревожност, раздразнителност, депресивност, главоболие, замайване, проблеми с паметта. Във форумите има огромен брой лични истории за тежка мозъчна мъгла, усещане за отровен мозък, хронична умора, проблеми с говор, концентрация, световъртеж. Например, в дискусия хората описват проблеми с паметта, умора, дори след малки количества глутен. Глутенът активира имунната система и уврежда тънките черва. Това е твърдо доказано. Възможни последици: малабсорбция, дефицит на желязо, витамин B12, нисък витамин D, анемия и отслабване. Има хипотези, че при някои хора глутенът увеличава чревната пропускливост, което води до системно възпаление в организма. Екземи, обриви, сърбеж, акне при някои хора. Често докладвани ставни болки, мускулни такива, усещане за възпалено тяло. Важна подробност. Всичко това може да не е от самия глутен. Някои изследвания показват, че при много хора проблемът може да идва от FODMAP. Това са други протеини, въглехидрати, пшенични протеини в самата пшеница, не конкретно от глутена. Ако човек има изброените симптоми след консумация на глутен, има смисъл да се тества за целиакия, преди, подчертавам, спирането на глутена. Нецелиакийната чувствителност към глутена или нетолерантност, така ще я наречем, това е една от най-интересните зони. Хората нямат целиакия, нямат класическа алергия, но имат симптоми след прием на пшеница. Дълго време медицината смяташе това за психосоматично. После проведоха двойно независимо проучване и се видя, че при част от хората има реален ефект. Мозъчната мъгла вече не се смята за измислица. Това е една от най-повтарящите се теми във форумите. Хората описват: мозъка ми се изключва, дереализация, забавно мислене, проблеми с намирането на думи, краткосрочна памет, трудно се фокусирам, имам умствена умора. Интересното е, че невролозите започват да виждат едни и същи модели. Какво е глутенова атаксия? Това е реално неврологично заболяване. Проблеми с координацията, баланс, походка. При някои пациенти антителата реагират с малкия мозък. Това е огромен обрат в науката, защото показва, че глутенът може да засяга нервната система, а не само червата. Какви механизми се подозират? Възпаление. При чувствителни хора се наблюдават цитокини и активиране на имунната система. Системно възпаление, пропускливост на червата. Оста, черва, мозък. Това е ключово. Червата произвеждат невроактивни вещества, влияят на имунитета, комуникират с вагусовия нерв, влияят на серотонина. Някои изпитания показват, че FODMAP предизвикат повече симптоми от самия глутен. Това е една от най-големите научни битки по темата. Защо форумите са важни? Те не са научно доказателство, но когато десетки хиляди хора описват мозъчна мъгла, паника, атаки, ставни болки, кожни реакции, сънливост след консумация на хляб, започват да се търсят механизми. Повтарящите се симптоми, описани във форумите, като шум в ушите, деперсонализация, запушване на синусите, налягане в главата, мътнина в очите, така е описано, безсъние, нощно изпотяване, очестен пулс,
хистаминоподобни реакции, зачервяване на кожата, неспокойни крака, мускулни потрепвания, Хашимото или хипофункция на щитовидната жлеза, диабет тип 1. В заключение, най-голямата промяна в науката през последните 15 години е идеята, че част от хората могат да имат реални симптоми и систематични реакции към глутена, дори без класическа целиакия, не се смята автоматично за измислица. Благодаря за вниманието.